Войната в ДПС. Гостува ни днес Тимур Халилов от приближените до Доган. Добро утро и добре дошли. Здравейте. Благодаря за поканата. С няколко думи, последното развитие, след като ЦИК каза така не може и върна документите за регистрация на двете ДПС-та като коалиции, в крайна сметка вчера кръга около Ахмед Доган си подадоха заявление за регистриране като партия. Господин Халилов, всъщност, вие имате ли друго предимство, на което да разчитате, освен на това, че след отказа да бъдат регистрирани двете коалиции, първи подадохте документи? Предимството ни е в това, че ние направихме това, което очакват нашите избиратели от нас. От самото начало, още когато стана ясно, че ще има предсрочни избори, ние заявихме ясно, че ще защитим волята на нашите избиратели и ще регистрираме Движение за права и свободи, така че то да продължава да отстоява техните интереси, така както ви е правило винаги до сега. Въпросът е, очаквате ли това да бъде край на сагата и убедени ли сте, че всичко, което вие сте подали като документи, е това, което трябва да бъде? Появиха се въпроси, свързани с печата. Вие бяхте одобрили един нов образец на печата. В крайна сметка, има ли нов печат? Той във вашите ръце ли е? Както при първоначалното подаване на заявление за регистрация, така и сега ние сме спазили изцяло буквата на закона и сме подали всичко необходимо. Ще обърна внимание на факта как стана регистрацията на 2 септември, където ние бяхме първи по време, което трябва да се тълкува като първи по право, и представихме всичките наши документи, но за съжаление там се допусна една така груба грешка и като грубо нарушение да се приемат допълнително документи от същата политическа сила. Те пък твърдят, че електронно са ви изпреварили и това, че ЦИК не работи с електронни документи, по никакъв начин юридически не ги лишава от правото те да са първи. В 0 часа, 0.5 минути. Има няколко момента при подаването на заявление. Действително, там беше представена една единствена партия. Това беше Движение за права и свободи. Тя беше представена от нейния председател. Другите хора, които бяха около председателя, не е известно те какво подават. Затова най-важното нещо, което се допусна там като грешка, е да се даде възможност да се приемат други документи, при положение, че там е легитимният представител на партията. Вие казвате председател, но нали има някакво актуално вписване, актуално състояние? Вие като сте ги вписали преди това и двамата, че могат да представляват и заедно, и по-отделно, на полето на правото не сте ли в ситуация, в която вие каквото и да внесете, той може след 30 минути да отиде и да, както вчера, вие внасяте заявление за регистрация, той внася заявление за заличаване. Вие ще внесете едни листи, ако изобщо тази регистрация нещата се получат, но той пак ще може да отиде и да изтегли тези листи и да вкара свои, без вас. С Искра Михайлова и Хамид. Тактически, как ще подходите, ако той последно подпечата и разпише нещо, което вие не искате да се случи? Ние очакваме от ЦИК да бъде спазен изборния кодекс, да бъде регистрирана партия така, както сме подали, и наистина да се вземат предвид всичките факти, които ние предлагаме. Факт е, че тогава партията беше представена от председателя. Факт е, че печатът е при нас. Факт е, че ние бяхме първи. Електронно заявление няма такава форма. Освен това, знаете, че в хронограмата много ясно пише, че процесът на регистрация започва в 9:30 на 2 септември и няма как каквито и да е било заявление да се подават електронно. Освен това, няма изградена платформа, електронна платформа, по която се подават такива заявления. Обаче, нали Делян Пеевски все още е съпредседател на Движението за права и свободи пред съда по тези официалните документи? Вие може да твърдите, че той е изключен, но той в момента няма ли равни права? И дори и вас да ви регистрират, да ви приемат документите, утре от името на регистрираната партия ДПС не може ли да отиде Делян Пеевски и да си регистрира листи? Вижте, това е нещо, което го решават съответните компетентни органи. Тук трябва да се обърне внимание на това, че е изпълнена волята на избирателите. Избирателите, нашите избиратели, искат Делян Пеевски да не е в Движение за права и свободи. Ние взимаме решение той да не бъде, да бъде изключен от Движение за права и свободи. Той е изключен съвсем легитимно на 27 август и той не представлява Движение за права и свободи. Още повече, с акта, който направиха те вчера, с заявлението, което подадоха за оттегляне на регистрацията на ДПС самостоятелно за участие в изборите, показва, че те не представляват Движение за права и свободи, че тяхната единствена цел е да унищожат Движение за права и свободи и откраднат марката. Това е толкова ясно. Какво ще направите, ако по някакъв начин не ви позволят да се явите на изборите? Видяхме при един от напрегнатите моменти един поход от недоволни до хотел Берлин.
символично. Нещо, което ваши политически опоненти правиха преди години, сега ви се наложи по ирония на съдбата да правите вие да протестирате срещу завладени институции, срещу злоупотреба с власт. На какво сте готови, ако не получите излъз до изборите? А получи господин Пеевски. Разчитаме, че все още органите в Република България работят по демократични принципи и ние ще имаме възможност, въпреки административни пречки, създадени от органи, ние ще имаме възможност да регистрираме партията. Ако нямате. Да, въпросът ми при всички положения нашите избиратели ще получат възможността да гласуват за принципите и идеалите на ДПС, за които са гласували винаги от нейното създаване. Нещо, което ми направи впечатление покрай това говорене на ваши колеги, че Делян Пеевски може би не е член на Движението за права и свободи и никога не е бил. Аз изпомням, че покрай Магницки и опитите на колегите ви от ДПС да изчистят това така петно от ревера му, господин Карадая беше казал, че той е бил приятел на партията. Това по същество не е ли признание от ваша страна, че наистина в ДПС са били назначавани председателите или даже по-грозна дума наемани? Наемник отвън, който вие си избирате за председател. И това според вас как работи в момента, включително и в очите на вашите избиратели? Не, това е признание за това, че в ДПС всеки един човек, независимо от какъв етнос, етническа принадлежност и религиозна принадлежност има той, има възможност да се докаже, че получава шанс да се докаже. За съжаление, тогава защо сега го използвате като атака срещу него? За съжаление, тук ще си позволя да цитирам Ерих Мария Ремарк, който казва: дай на човека малко власт и след това ще видиш как той ще забрави всичко заради нея. За съжаление, това се получава в някои случаи. В случая с Пеевски същия и с хората, които са около него в момента. Пеевски обвини Доган в корупция. Да, овластен от самия Доган. Стигаме до ситуация, в която Пеевски казва: къде са тези 30 милиона, които откраднахте от банката за развитие? В медии, приближени до Пеевски, излязоха твърдения каква е била схемата. Вълка изтегля през адвоката с 150 милиона от банката за развитие. Едното дружество прехвърля към друго дружество, биомайнинг, то към Кристална вода. Кристална вода погасява това задължение. Има ли Доган отговор на този въпрос? Или ще постави контравъпроси за богатството на Пеевски, без да отговаря за 30-те милиона? Не е сериозно човек, който е санкциониран по глобалния закон Магницки за гранд корупция, да говори за корупция. И някак си ние да принизяваме... Той беше санкциониран към момента, в който го направихте председател и го избрахте. И беше сериозно да е председател на ДПС, въпреки Магницки. Да, но да принизяваме разговора до такова ниво в момента, в който всички трябва да обърнат внимание на това, което се случва, изхождайки от това, което се случва в ДПС, да обърнат внимание на това, което се случва в България и да вземат ясна позиция за това дали трябва този модел да бъде разграден или може да си позволим той да продължава още. Някакси не е момента ние да използваме такива изкуствено насадени послания от човек, който има най-малко право да ги изрича и да отклоняваме основната тема в момента. Основната тема в момента – България има ли нужда да продължава по този модел? И докъде ще стигне България, ако продължава мисля, с този модел? Задавате риторичен въпрос и отговорът е ясен. Въпросът е: вие, които сте изградили този модел или поне сте съучаствали в неговото изграждане, ще съучаствате ли сега в неговото разграждане? Ще излезе ли господин Доган, приближените хора, които са били до него и до Пеевски, да разкажат кой какво е правил, кой какви пари е получавал, кой какви обръчи от фирми е създавал, кой какви схеми, за да се стигне до модела Пеевски, за който парадоксално и вие говорите днес. За съжаление, сме свидетели на това, че в момента ние сме единствените, които заставаме срещу този модел. За да се стигне до там, президента да излезе да каже, че снишаването в този момент, в който ние трябва да решим този проблем, води до разпад. Вие стигате до... съвсем спокойно може да стигнете до извода, че ние сме единствените, които поставяме тези проблеми. Освен това, искам да ви обърна внимание. Вие сте поредната жертва на завладяване на институциите, защото това, за което говорите днес, за злоупотреба с власт, е говорено от 10 години поне.
Но въпросът ми по отношение на господин Доган, ще стигнем и до твърденията за богатството на господин Пеевски и изказванията на Цветан Василев. Въпрос ли е, на който не можете да отговорите? Одобрявани ли са кредити до хора, които могат да погасяват и да поддържат битовия стандарт и стандарта на живот на господин Доган? Защото виждаме, че в момента даже не знаем какво помещение обитава той. За такава зависимост ли става въпрос да си на хранилка по този начин получена, с пари от кредит, който не е погасен? Вижте, искам отново да върна разговора в полето на интереса, т.е. в полето на обществен интерес, какъвто трябва да бъде той. Аз, знаете, работили сме с вас преди години в друга медия, аз също съм журналист, и някак си ми е много трудно, когато ние трябва да обсъждаме изкуствено насадени тези. Изкуствено насадена теза означава невярно твърдение или нещо друго? Не, това е теза, която я лансира човек, който има най-малко право да го прави. Но ако позволите само да довърша мисълта си, към днешна дата в България има недостиг от над 250 000 тесни специалисти. В момента в България между 15 и 29 години живеят 850 000 души, 150 000 от тях не се занимават с нищо, не работят и не учат. Ние в момента, ако позволите, това е много важно. В кампанията ще оговорим. Моля ви, въпрос, свързан с господин Пеевски. Много е важно. Ако се стигне до неговото богатство, сам казвате, не може той да поставя въпрос и да насажда тези за 30 милиона, като самия той е в списъка за корупция Магницки. Нещо, което е отдавна. А въпросът ми, ако се стигне случайно до искан имунитет, имате ли колебания как ще гласувате като народни представители? Ако му поискат имунитета, какъвто призив има към Сарафов заради показания дистанционно дадени на Цветан Василев? И даже още малко по-напред, ако се намерят смели прокурори, които да го разследват, вие можете ли да влезете в съдебна зала и да свидетелствате с всичко, което знаете? По милионите, по ако КТБ... Ако ми позволите да си довърша мисълта, нека да занимавам обществото с въпроси, които помагат на техния живот. Естествено, че ние ще направим всичко, каквото е необходимо, за да съдействаме на компетентните органи да си свършат работата. Но да занимаваме обществото с неща от компетентността на органите, в момента не е нещо, което ще помогне да променим техния живот. Повярвайте, ключово наистина важно за живота на всички ни е да няма корупция в мащабите, в които бяхме свидетели. Точно за това казах, че ние ще съдействаме по всякакъв начин. За милиард и половина, с какво подобряваме живота на хората? Може би ще да е по-добър, ако не беше изчезнал милиард и половина. Да, разбира се, но това ще вършат компетентните органи и ние ще съдействаме за вършенето на тяхната работа. Но ние, насочвайки вниманието на обществото към тези неща, отклоняваме вниманието на щото от истинските проблеми. Истинските проблеми са това, че ние нямаме специалисти, защото всеки един е специалист по всичко. И е специалист по всичко, защото се занимаваме... Истинският проблем е, ако има фасадна демокрация, институции, които обслужват личен и частен корпоративен интерес. И този въпрос се повдига от засегнатите само когато техния Франкенщайн се изправи срещу тях. Това се нарича мафия и в останалите държави компетентните органи са институции, в голяма степен служащи на обществото, а не на този, който ги е прихванал. Затова позволете ни да, и ние като журналисти да преценим кой е важният въпрос, дали липсата на специалисти или наличието на конкретни специалисти, избутвани от ДПС години напред на първа линия, така че да сте в поговорката каквото си надрубиш. Мислили ли сте за тази поговорка, между другото? Разбира се, ние не бягаме от отговорност. Естествено, че ние имаме отговорност за това нещо. Аз ви казах и преди малко. Естествено е, че ние година наред сме чистили имиджа на този човек и хората около него. А защо го правихте? За това. Вижте, той си е най-нежелания политик от години насам, според част от социологията. Сега ще видим последната каква. Да, факт е, той е бил част от нас. Ние сме останали в известна степен глухи или сляпи към това, което ни казва обществото. Но в момента сме точно в обратната позиция. Защо го приехте, Халил? Защо го приехте така с отворени обятия? Защо го защитавахте през цялото време? Защо не видяхте КТБ? Защо не видяхте Магницки, напротив, чистихте го? Защо
не видяхте какво се случва с медиите? Напротив, Карадайъ говореше как когато Пеевски си продал медиите, ние сме се сринали още по-надолу в класациите за медийна свобода. Имате ли отговор на този толкова прост въпрос? Започнахме разговора с това. В ДПС всеки има възможност да получи своя шанс и вече от тук нататък е важно той как ще го оползотвори. За съжаление, ние видяхме истинското лице на Пеевски преди около 8-10 месеца. И наистина, аз отново казвам отговорно, и че ние ще... И медиите... ние в момента си носим отговорността... И Булгар Табак са истории от преди вие да го изберете за председател. Ние той вече беше в момента си носим отговорността приятел за това, че сме му дали такава възможност. Тук важната тема е, че в момента дали ние ще останем сами в това. Защото забелязвам, че ние си обръщаме позициите. Вие на времето сте ни казвали, да, Пеевски е такъв, но ние не сме искали да го повярваме. Сега, когато ние го повярваме, всички останали искат да го повярват и остават на другата страна. Защото в момента ние виждаме... Кои са на другата страна, според вас? Понеже имахте призив и вие, да, и Румен Радев имаше призив за позициониране. Да, ние се обърнахме с отворено писмо към всички политически партии в 50-то народно събрание, за това ясно да се позиционират и да се разграничат от модела Пеевски. Но в момента, както виждате, говоренето е за разграждането на този модел е основно от нас. И този е момент, в който човек си задава въпроса, добре, окей, ние поемем отговорността си. Но защо сега оставаме сами? След като година дайте ред... конкретно. ГЕРБ с вас ли са според вас? Ако говорим за такъв анти-Пеевски фронт, те с вас ли са? Ние всеки ден получаваме сигнали от нашите структури по места за натиск от кметове и активисти на ГЕРБ да не работят с нас. С заплахи, с... Може ли конкретен пример? Конкретен пример, естествено, част не мога да ви дам, защото вие знаете, че в момента всички държавни институции се използват като бухалка и ще рискувам много да ви дам конкретен пример. Но това нещо се случва на всяка... Това са някакви местни политики и решения или смятате, че е централно? Не са местни политики и решения, защото те се използват навсякъде. Навсякъде, където има наше участие в местната власт, в която кмет е на ГЕРБ, се осъществява натиск върху наши представители в Общинския съвет, наши функционери, партийни. Всякакъв начин. По всякакъв начин се... Връщам въпрос към... Къде е господин Доган? С къде живее? Вярно ли е, че живее в имот на господин Аталай? Господин Доган е навсякъде, където сме ние. Аз съм господин Доган. Вижте. Не е това въпросът, който... Добре, тогава под въпрос. Готов ли е според вас господин Доган да свидетелства срещу Пеевски за престъпни практики, ако твърдите, че такива има? Аз няма как да се нагърба с идеята да бъда говорител личен казах, на господин Доган. Казах, аз съм господин Доган. Господин Доган е навсякъде, където сме ние и затова продължи. Да, защото въпросът ви е не толкова важен към настоящия момент, като физическо местообитание на господин Доган. Защото вие видяхте, че място, където обитаваше той, беше безпардонно отнето. Готов ли е да свидетелства за неща, за които до момента господин Доган не е имал намерение? Ще се включи много активно в работата на колективните органи на Движение за права и свободи. И ние ще имаме възможност с него да комуникираме всичките въпроси, които, както и в момента, всичките въпроси, които са от дневния ред на обществото. Позволете един въпрос, свързан с евроатлантизма, каквото и да значи тази дума. Впечатлението, че Пеевски е носител на евроатлантическите ценности, Доган е свързан с Москва, с проруски, прокремълски интереси, та и за Цветан Василев имаше такъв тип препратка след въпрос, свързан с твърденията на Цветан Василев. Достатъчно убедителни ли сте, че сте евроатлантици на фона на претенцията на господин Пеевски, че той е автентичният евроатлантик и ще ни спаси от Москва? Господин Доган е един от първите политици, които са посочили ясно посоката на България за членство в НАТО и в Европейския съюз. Господин Доган е участвал в правителството, което управлява страната, когато България е приета за член на НАТО и Европейския съюз. И в един такъв момент, 15 години по-късно, вие да ни карате да коментираме думите на санкциониран човек, според вас, за който години наред сте ни сигнализирали и сега ние цялото внимание на обществото трябва да го насочваме по неговите думи, които той решава сутрин да излезне да ги каже и ние трябва да ги коментираме. След като вече беше част от списъка Магнитски. Аз малко с поглед в бъдещето. Има ли комуникация? Защото казахте, че господин Доган много така активно ще се включи във всичко. Той има ли в момента комуникация с другите лидери? Говорил ли е с Борисов? Знаете ли да има негови разговори между с президента Румен Радев или с Кирил Петков?
Изобщо това цялото говорене за някакъв общ фронт, всички да се обединят зад вас, има ли някакви практически изменения в конкретни разговори, в конкретни намерения, в планове за някаква по-отборна игра? Движение за права и свободи си има своите колективни органи. Господин Доган е почетен председател на партията. Той се включва в работата на колективните органи, когато това го налага. Аз питам за неформална комуникация, неофициална, тая, която обикновено не идва като прессъобщение. Но е по-важна. Да, всъщност. Да, както казах, ние всичко, което правиме като взаимодействие с партиите, всичко, което правим като обращение към партиите, всичко, което правим като диалози с тях, го правим открито и ясно. Това го правихме както при преговорите за съставяне на кабинет, така и в последствие, така и в момента. Всичко, което го... Също така се обърнахме с открито писмо и към премиера, служебния премиер, с въпрос защо бяха освободени областните управители, които според него са заявили ясна политическа пристрастност, а в момента областни управители на Хасково, на Шумен и на Търговище, които са местни координатори на формацията, наречена Ново начало, все още продължават да са областни управители. Ето това са въпросите и ние ги поставяме открито. На финала, понеже чух анализатори, които казват, турските гласове ще отидат при Доган, а пък ромските при Пеевски. Страхувате ли се, че Делян Пеевски има ресурс за това, в което го обвиняват мнозина, да купува гласове? Ресурс има ли? Опит има ли? Това притеснява ли ви като перспектива? Аз съжалявам, че целият ни разговор трябва да се води около Делян Пеевски и неговите възможности, неговите думи. С него сте опоненти. Ние сме опоненти с него, но ние работиме на полето на нашите избиратели, които никога не са възприемали движение за права и свободи по този начин и не са били от движение за права и свободи. Стъпвате ли съотмащабно купуване на гласове неща? И как можете да противостоите? Да, вероятно ще... Той на това вероятно ще разчита, защото няма истински депесар, който да гласува за движение за права и свободи, представлявано от Делян Пеевски. А правил ли го е до сега? Тогава ще ви питам откъде му е опита обаче. Не мога да ви кажа. Правил ли го е? Нямам представа какво е правил. Позирайте, че за първ път може да го направи обаче. Истината е, че Делян Пеевски, много хора от движение за права и свободи го познават едва от 6-8 месеца. Преди това много малко хора са го познали. Може да си направите справка в парламента, колко пъти той до 2021 година идва в парламента. Да, българското общество го познава публично от 2013. Благодаря ви много. Благодаря ви и аз за това, че приехте нашата покана. Открита, актуална, активна е поканата ни и към кръга около Делян Пеевски. За сега отклоняват тези покани. Благодаря ви. Благодарим, продължаваме след малко.